Здравейте, хора! Аз съм Миляна. Аз съм Жанета. Както знаете, тя как няма да качва на баба си от телефона? Ама тя си има телефон, май. Не, нямам. Лечо се продава телефон. Не знам. И че сега ще вземеш iPhone. Не дай моли ту! Да, си моли. Лечо моли. Искаш да покажем 3 трика за малко конче, средно конче и голямо конче. Първо малкото е, че... Не! С най-малкото Жанева. Аре. Опа, опа, опа. Трябва да закриете. Козата ми! Коза. Надо да коза. Пада ми. Това е много яко, ама е пак да пак. Еляна пада.